Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще ви представя още едно средство за управление на тестови имейли за вашия тестови WordPress сайт. Останете с мен до края на видеоурока, за да научите как да използвате InBucket, решението, което виждате в момента на вашите екрани, и не забравяйте да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. Благодаря ви изключително много за подкрепата. В видеоурок 56 ви показах два плагина, които могат да ви добавят къстъм SMTP сервер за WordPress. Също така ви показа как може да използвате тестовия SMTP сервер на Gmail и по този начин да изпращате тестови имейли към Disposable Mail услугата Mailinator или към която и да е друга Disposable Mail услуга. Ако обаче не желаете да използвате външни услуги под каквато и да е форма, а искате всички тестови имейли да бъдат налични във вашата локална мрежа и под ваш контрол, тогава InBucket е най-подходящото решение за вас. Ще ви оставя сами да разгледате сайта на InBucket, който виждате изписан в URL бара на браузъра. Това, което трябва да знаете, е, че това е Disposable Webmail услуга, която се изтегля, стартира като процес и оттам нататък ви позволява да разглеждате всякакви имейли и да ги обработвате, все едно са на реален мейл сървър и разглеждани под реален мейл клиент. Ще кликнем на бутона Downloaded. Това, което в момента виждаме, са различни binary пакети за различните операционни системи. Както виждате, имате версии за Apple Mac, за Linux, за FreeBSD и за Microsoft Windows. Тъй като този видеоурок се заснема под Windows 10, ние ще използваме версията за Windows. Обръщам внимание, че към дата на заснемане на видеоурока има налична бета версия. Тя може би ще се промени на по-късен етап и може би тази бета версия ще стане стабилна, но към датата, на която заснемам урока, стабилната версия е ето тази, версия 2.1.0. Затова ние ще работим с нея, а вас ви съветвам, когато гледате този видеоурок и посетите сайта на InBucket, да изтеглите винаги стабилната версия. И така, аз вече съм изтеглил версия 2.1.0 и за по-голямо удобство съм разархивирал в поддиректорията на XAMPP. Вие може да я разархивирате където желаете, не е нужно да следвате точно тази стъпка. Това, което се случва от тук нататък, е следното. В поддиректорията на InBucket, след разархивирането, имате ето този файл. Трябва да кликнете два пъти на него. И това, което се случва, е се отваря един конзолен прозорец, който ви казва, че InBucket процеса вече е стартиран. Как може да достъпите неговия web интерфейс? Отваряте браузър и в нов таб просто изписвате localhost 9000. Сега ще кликнем на Enter и това, което виждаме, е, че InBucket услугата зареди. Сега ще кликнем на Status и виждаме, че услугата в момента е свързана и тя работи вече 22 секунди. Това, което сега трябва да се случи, е следното нещо. Отваряме нашия тестови WordPress сайт. Както виждате, той използва Custom Domain. Това е нещо, което ви представих в видеоурок номер 75, но този сайт върви локално на XAMPP сервер на същата машина, на която току-що стартирах InBucket. Използвам един от плагините, представени в видеоурок номер 56, WPmail SMTP, и за неговите настройки съм въвел за SMTP Host Localhost, за Encryption None, за SMTP Port 2500 и съм кликнал на Save Settings. Обръщам внимание, че в InBucket Status ви казва, че SMTP Listener е на 1, 2, 3, 4 нули с порт 2500. Ако въведете буквално тези 4 нули, ще получите грешка. Под Windows 10 има проблем с достъпване на Localhost по този начин. Но тези 4 нули означават именно Localhost, затова начинът, по който съм го въвел тук, е абсолютно валиден. След като сте направили това нещо и сте попълнили другите настройки от плагина, нещо, което ви напомням да разгледате отново в видеоурок номер 56, отиваме на таба Email Test. След което оставяме отметката за HTML включена, защото искаме да визуализираме HTML имейл получен в InBucket и кликваме на Send Email. Получихме потвърждение, че имейлът е изпратен успешно. Връщаме се в InBucket, кликваме на монитор и виждаме, че днес имаме получен имейл. Тестови. Отваряме го и виждаме, че HTML е визуализиран коректно, с изключение на ето този бутон. Понякога в InBucket, в това view, няма да виждате коректно изобразен HTML. За да го видите коректно изобразен, трябва да кликнете ето на този бутон Raw HTML. И в нов таб ще видите имейла в суров HTML вид, където бутона и всичките HTML атрибути ще работят коректно. И на практика това е всичко за този видеоурок, приятели.
Това, което трябва да знаете за InBucket е следното. В монитор виждате абсолютно всички имейли, които са дошли. Без значение от кой имейл са дошли, в случая от test.eu. Това, което може да направите в момента, в който отвори даден имейл, е да виждате от дадения мейлбокс, в случая ето този, всички имейли, които са постъпили. Може да търсите, може да филтрирате, можете да изтривате имейла, въобще всичко, което може да правите в една нормална мейлбокс кутия. Още по-важното е, че изцяло за тестови цели InBucket предоставя REST API, което ви позволява да достъпвате имейлите и техните сорсове посредством REST, и особено ако правите някакви тестови кейсове и автоматизации, това би било, това може да бъде изключително полезно за вас. Но това вече е в сферата на Quality Assurance. За нашата текуща задача е напълно достатъчно просто да видите имейла и също така може да го видите в plain text, без HTML, как изглежда. И на практика това е наистина всичко, което трябва да знаете за InBucket. Ако имате каквито идеи въпроси, не се колебайте да свържете с мен по един от начините представени страни за контакт на OptiBG или оставете коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви изключително много за подкрепата и до нови срещи, приятели!